Има едно място в България, където слънцето грее най-дълго, въздухът е най-топъл, а минерална вода от изворите лекува много болести. Място, което привлича жители и гости с климатичните си и природни богатства още от древни времена. Сандански. Уникалният климат в района на Сандански не е чудо, а резултат от географското му разположение. Сгушена в подножието на 6 планини, Санданско-Петричката котловина, в чийто център се намира град Сандански, приютява топлите въздушни маси от Бяло море. Въздухът тук е с най-ниско съдържание на алергени в цяла България и е подходящ за лечение на астматични, алергични и други заболявания. Град Сандански е известен още в древността като балнео курорт. Не напразно тук са идвали доста римски ветерани и са се заселвали. Римляните преименуват селището, основано от древните траки и наречено от тях Медиус, на Дезодава, а през средновековието българите го кръщават Свети Врач. Името, свързано с прословутите български лечители, носи и до днес красивият градски парк. Самият генерал Георги Тодоров, командир на Втора българска армия, засажда с войниците си първите фиданки от бял и черен бор, кедър и софор, а днес в парка растат над 200 средиземноморски растителни вида. Целият център на Сандански всъщност е бил един много древен град, който се е наричал Партикополис, получава гражданския си статут в Римската империя между 117 и 119 година от новата ера, така че не случайно ние можем да кажем, че скоро време ще си празнуваме 1900 години град. Минало е тридневен панаир, на който, освен че са се разменяли стоки, най-вероятно са се продавали и роби. Не искам да кажа, че тъй като Партикополис е град на племето, тракийското племе Меди, тук са продали Спартак, нали? Имайте предвид, че Спартак е роден някъде наоколо. Плюс-минус 15-20 км. Това е земята на Медите, това е земята и на Спартак. Легендарният тракиец е един от символите на Сандански. Паметникът на Спартак посреща и изпраща гостите от цял свят, привлечени от лековитите свойства на минералните извори. А те са над 80, с температура между 42 и 81 градуса. С ниската минерализация и богат химически състав, те лекуват множество заболявания. Селището възниква тук именно заради лечебните минерални извори. Християнството по нашите земи е пуснало доста дълбоки корени, много назад във времето. Първата християнска община, която е създадена от апостол Павел, през първи век е на близо 100 км от нас, така че най-вероятно голяма част от жителите на Партикополис, древния град под Сандански, са били християни. След 313 година, след приемането на Медиоланския едикт от император Константин Велики, започва масово строене на църкви в Римската империя. Партикополис, като тогавашен епископски център, строи доста храмове. За сега само са открити около 7 храма, като 3 от базиликите са били епископски, т.е. били са седалище на епископът на града и на цялата Средна Струма. Най-добре запазената, най-голямата, най-пишната е била епископската базилика, базиликата, в която се намираме в момента. Въпреки че е неправилно да ви кажа само базилика, това е цял комплекс, който освен църква включва и двор, включва различни помещения, като баптистерии, т.е. кръщелна, скрипториум, мястото, където са приписвали монасите, ръкописите. Отделно има мартирии и други помещения, които все още не са проучени. Епископската базилика е исторически паметник на културата от античността с архитектурна стойност от национално значение.
Най-представителната и монументална сграда, откривана досега в античния град от периода 5-6 век. Тя е типична класическа елинистична базилика, която включва и баптистерии или кръщелня, която по форма и размери е единствена в България. По това време хората не са се кръщавали, когато са били малки деца. Ранните християни първо са изучавали религията, приемали се я в сърцето си, започвали са да вярват в Христос и едва тогава те са имали право да се кръстят. Това са така наречените оглашени. Скрипториума също е интересен, мартирия е изключително интересен с все още действащо аязмо от 1500 години, оттам са черпили светена вода. На пода на базиликата може да видите цялата история за близо 100 години. Тя е била изографисана цялата с стенописи. И с това можем да се похвалим, защото може би сме единствените в България, които имаме толкова много запазени стенописи на близо 1500 години с цветовете, така че можем да реконструираме горе-долу как е изглеждала. Представете си, нали, по това време имаме едно било, от което около 16 метра височината на църквата. Представете си някой човек от 400 и някоя година, който влиза тук и вижда мрамора, вижда разкоша, вижда мозайките, вижда всичко цветно, всичко изписано в цветя. И стените, и таваните. Естествено, един вид е било и като популяризиране на новата религия. Още един християнски храм, базиликата на епископ Йоан, е послужил за основи на археологическия музей в Сандански. Той е един от 5 археологически музеи в България, специализирани в областта на античната археология. Колекцията му включва близо 15 000 музейни експоната. Археологически музей Сандански е най-старият музей в югозападна България. Когато го посетите, вие ще можете да видите голяма част от архитектурата на античният Партикополис. В музея се намира уникална колекция от римска надгробна мраморна пластика от 1-3 век, характерна само за този регион и изключително рядко срещана в Европа. Тук на площ над 350 квадратни метра се съхраняват и мозайки от раннохристиянския период. В дъното на комплекса можете да видите голяма част от античната главна улица Кардо Максимус, която е започвала от северната крепостна стена и е стигала до термите на града. Кардо в Римската империя са наричали улицата, водеща до най-значимите обекти за града. Улицата, на която е бил съсредоточен общественият и икономическият живот, а допълнението Максимус показва нейните размери. Като символ и дом на християнството в Сандански, впечатление прави и кръстокуполната църква Свети Георги. Тя е построена през 1952 година и представлява умалено копие на храма Свети Александър Невски в София. Емблематичен за град Сандански е художникът Кирил Бошкилов. Години наред той работи в областта на живописта, карикатурата и сатиричната рисунка. Работи в ателието, трудя се, доставя ми удоволствие. В последно време се усещам, че не ми стига времето. Освен живопис, аз се занимавам и с карикатури. И то доста активно. Впрочем, аз тръгнах от карикатурата към живописта, а не от живописта към карикатурата. Но с годините наблегнах повече на живописта, а карикатурите само по някои конкурси по света, когато изпращам. В София, в една от галериите, и направихме първата изложба там, което не е само за техно чудене и за мое чудене. В деня на откриването се продадах 14 картини, което беше бум тогава. И оттам тръгнах. Почнаха да ме канят по разни галерии. Изложби има над 50 са изложбите, а картините са последната картина замина за Фиджи. Когато един българин, независимо какъв е,
дойде и си купи картина, съм много по-доволен и ми е много по-приятно на душата, отколкото един чужденец. Сандански. Един от красивите градове в България. Има невероятна природа, има топли извори, феноменален парк, сега който го правим още по-добре. Има исторически ценности, които задължително трябва да се видят. И който дойде веднъж в града, той задължително ще повтори и втори път да дойде. Счита се, че в района са живели и братята лечители Свети Козма и Дамян, даряващи своята помощ безвъзмездно. В тяхна памет на 2 километра от центъра на града, близо до десния бряг на река Санданска Бистрица, е изграден малък манастир, носещ тяхното име. Като цяло не познаваме богатствата на нашия родина, или ако ги знаеме, тия поне, които знаеме, не ги цениме. И може би, не знам, български черта ли или не мога да коментирам, но след като е наше, значи ние някак си не го уважаваме, по-не го обичаме, по-не го тачим. Пише, ако някой чуждо може да каже, да, това е нещо. Въпреки, че като погледнеш отстрани, нещо феноменално. черкви, от тях 52 действащи. Кордопуловата къща е една от емблемите на Мелник. Тя е построена през 1754 година от заможен гръцки търговец от фамилията Кордопулови и до днес е сред най-монументалните възрожденски къщи в страната. Къщата е уникално съчетание между вътрешна и външна архитектура с богати дърворезби, многоцветни витражи, рисувани стени и стъклописи. Руините пред къщата е фамилната черква Света Варвара. Построена е на 3 нива. Първото ниво, приземният етаж, е мястото, където се е приготвило виното, ферментирало, и тунелите, които са около 200 метра, копани 12 години, е отлежавало между 250 до 300 тона вино. Най-голямата бъчва е била 50 тона. Има естествен хладилник, където температурата е между 7 и 9 градуса, кладенец дълбок 57 метра, ползвал се за поене на добитъка. Може би не случайно, най-голямата стая в Кордопуловата къща е гостната. Площ от 90 квадратни метра се осветява от специфични прозорци в 2 реда, всеки от които в различен стил. На единия ред са изписани венециански и ориенталски мотиви, а на другия прозорците са типично български, характерни за възрожденския период. Установено е, че на всеки кръгъл час през един от прозорците в стаята влиза по един светлинен лъч. На богато украсения таван е изобразено слънце, а 12-те фигури около него символизират 12-те апостола или 12-те месеца в годината. Символ на гостоприемството си, стопаните влагат и в изложението на стаята. Еднакво добре са посрещнати гости от изток, запад, север или юг. Средната стая е по-малка. Наричали са я кьошка, защото е на ъгъл, на кюше. Там домакините са отсядали, когато гостите са били по-малко. Пиели са кафе под съпровода на музикални изпълнения. Столовата е било не само място за хранене. Обединени от вкусни гозби и силно мелнишко вино, домакините са сключвали и успешни сделки. Те са търгували с вино из цяла Европа и е достигало до, даже и Чърчил е пил от мелнишкото вино. Прочутото мелнишко вино се прави от специален сорт грозде, широка мелнишка, който вирее в Петричко, Санданската котловина. Наричат региона тук българската Тоскана, защото местните лозари пазят и продължават традициите на винопроизводството и до днес. В спалнята витражните стъкла са в друг стил,
Тавана е с друга украса. Тук има смесица на няколко стила – гръцко, турско, българско, ориенталско. Има камина във вид на менере, а отгоре има православен кръст. По осветени стълби се качва на лятната тераса. Там има слънчев часовник, който по отношение на слънцето е точен. Близо до Мелник се намира един от най-старите манастири у нас – Роженският манастир. Най-голямата духовна обител в Пиринския край съхранява и до днес чудотворната икона защитничка Дева Мария. Жилищните помещения обгръщат красив двор в характерната шестоъгълна форма, в сърцето на която се намират църквата Рождество Богородично с параклисът Свети Козма и Дамян. Друг символ на региона и доказателство за силната енергия по тези земи е и църквата Свети Георги в село Златолист. В стаичката на женското отделение тук е живяла преподобна Стойна, почитана от местното население заради лечителските си и пророчески дарби. Децата на Сандански – най-голямото богатство на града. Идвам на танци, идвам с желание на танци и тези народни танци са много хубаво нещо, защото те ни показват народността, те съхраняват народността ни и знаем, че сме българи, защото това са български народни танци. Танците ми харесват, защото ние показваме, че уважаваме българските традиции и с танците си радваме хората, също и себе си. Българските танци са най-добрите, по-добри са и от модерните и от които и да е. Танцувам народни танци от около 6 години. Първоначално бях малко скептично настроена, защото много от моите приятели ми казваха, че няма смисъл, че това не било вече модерно, но се радвам, до ден днешен се радвам, че не ги послушах и продължих да се занимавам с народни танци, защото не съжалявам за това. Мога да кажа, че последните години започнах хората да се интересуват повече от най-вече от фолклора. Нали, айде, нашата история си я познаваме, учили сме, имаме прекрасни паметници на културата, но специално за фолклора може да се каже, че започнаха хората да се интересуват. Все повече деца влизат в залите, танцуват, все повече възрастни хора на средна възраст и по-възрастни. Учиме хора от цялата страна. Всичко свързано с фолклора, носиите, най-вече обичаите и питат, примерно взимаме дадено хоро, да речеме от Шуплука и питат сега това хоро какво е. Нали, ние като ръководители това, което знаем, обясняваме и виждаме хората как наистина се интересуват и започват така да милеят за това нещо. И това са важни неща, защото все пак това ни е съхранило като народ и нация, най-вече фолклора. Празник се казва ансамбъла. Вече 13 години се занимаваме с това, децата идват в залите. В момента ансамбъл 180 деца, активно, те са на 4 възрастови групи. Най-малките са 5 годишни, най-големите до 12 клас, 18 години. Гледаме да ходим в България на национални фестивали, конкурси. В чужбина излизаме, когато имаме възможност. Сега, скоро миналата година ходихме в Русия на турне, в Полша сме ходили, Албания, Гърция. Надявам се малко да отида в чужбина, повече да останат в България. Дали ще бъда тук в Сандански, дали ще бъда в София. Без значение къде, но въпросът да се остана в България. Градът е пълен с щастливи хора. Това е най-важно. Сандански е най-слънчевия град в България!
Със своята щедрост и гостоприемство, районът на Сандански става все по-богат. Богат с любовта на хората, които живеят тук, и другите, които идват за кратко, но остават влюбени за винаги. Райско кътче, от което дори слънцето не може да си тръгне.